Добър ден, аз съм Нончев, вие гледате Нончев. Днес е хубаво време, вчера имаше брутален вятър. Почваме отзад напред с E60-ката, нарочно искам да ви покажа една обикновена количка. Момчето иска да се направи пакет и ние го съветвахме да не си бои с джантите черни, защото ще ги затвори. Джантата е хубава, индивидуал, много хубава. Решихме напълно оригинално BMW да го направим само едно пакетче, колкото лекичко да го освежи, където се вика формата и визията. Какво направихме? Разглобихме го, взехме броните от Best Auto, може да ми използвате моя промокод NONCHEFBET с 6,44% отстъпка, ако искате да си купувате нови брони или нещо въобще от магазин Best Auto. Благодаря на Best Auto, че са до мен, че подкрепят този канал. От 4 години вървим двамата ръка за ръка. Автонончев и Best Auto. Разглобихме го, измихме го, защото знаете, под броните се събират тук кал, тук разни работи, изплакнахме го хубаво, увихме буксите с хартиено тиксо да не влиза вода за фактора, да нямаме проблем. Като свалихме праговете, гледаме за ръждичка, няма никъде ръждичка BMW-то, 2.5 4x4, измихме го. Задната броня също, знаете колко прахоляки и мизерия се събира тук. Тук всичко сме измили. Общо взето сега нямаме работа с BMW-то, имаме работа с броните. Предна, задна броня, прагове и липче. На капак на всичко, бонус на момчето. Момчето е младо момче, надъхано, много ми пише в Инстаграм. Искам да ми бойди с колата, искам да стане колата забава на сестра ми. И ще му направим това удоволствие. Ето е джантата. Индивидуал от BMW. Искаше черни, викам не, тази джанта няма да я бъде. Как няма да ви бъде с джантите? Викам не искам да сте такива джанти, както оригинал. Така. Ние сме я разглобили, смисъл той Иван се я разглоби, аз снимах гаража. Тук има леко удар. С коректор, че ще стане от автонончев.bg, естествено, малко реклама и на сайта да се направим. Почваме да подготвяме нещата за боя. Ето броните на E60-то. Тук имахме един проблем, който е крива бронята и сме я преправили. Имахме малко преправеници тук около парктрониците, защото знаете, искам всичко да си е перфектно и после да не падат датчиците. Целта е да залепне хубаво държача на парктроника отдолу. Лепиме го първо с пластмаса, после с силикон. Сега само ще я забърша. Измита е. Тук сме оставили дифузиора. Капачките. Капаците на халогените и тях ще ги боядисаме, защото бяха черна пластмаса грозна. Двата прага. И естествено, спойлера го изтървах и го щупих. Ето тук. Сега го залепих, преправихме го. Филирахме го лекичко и сега първо трябва да го шкура. После вкарвам и ето го Валю. Здрасти. Днеска е хубаво времето, предполагам ще изсъхнат бързо и ще го сглобяваме. Пластификатора аз използвам на ForceCR 4330. Той леко е такъв супер рядък е, но с сиви частици и като пръснем се вижда къде сме пръснали. Филера използвам, понеже е черна колата, черен на Герко. Всичко продавам в автонончев.bg. И днес интересното нещо, което заредихме, хартия за облепене, която е 20 метра и е на 80 см и е на 8 лева. Още не е пусната в сайта, но силно препоръчвам, защото не си купувате цял топ, а може да си купите само 20 метра, която ще ви стигне примерно за една или две коли. И хартия също на 50 см, която пак е 20 метра и е на, мисля, че 6 лева, не знам точно колко е. Трябва да видим точно колко е цената, за да ги пуснем в сайта. И за теленкиджиите, които ме следват, много хубав шлайф, лентов, който е на въздух и цената му е някъде около 90 лева. Той е за пункт швайц, ето, слага се лентичките. Аз го взех, той е за мен, защото много ми харесва. И вече ги има налични. Така, и тук се натяга и ще го пробвам. Трудно да хапа, но...
цената около 100 лева. И е такива хубаво, че може да го завирваш. Завираш на малки тясни дупчици и да шкуриш. Лек е и е удобен. Nonchef.bg идва комплект с още две шкуркички. Има и в сайта консумативи и шкурки. Така, това е едното, което искам да ви покажа. Другото е този комплект, който мисля, че във всеки един гараж трябва да го има. И това е комплект с щипки и щипковадачи. Абсолютно всякакви. Има ъглови, има и такива за мултимедиа, няколко вътре, колко са 2, 4, 6, 8, 10, които са като ключодържател. Отделно на това, тук има като ключове. Така, и тук има разни клещи, които са много хубави за фарове. Щипковадачи, които мисля, че всеки трябва да има. И това нещо е, мисля, че около 40 или 50 лева беше, не знам точно колко е. Комплект щипки се води. Сега не мога да го сложа, но трябва да се науча. Има шило, има по-голям щипковадач и така нататък. Може да ги купите и да си ги разгледате в avtononchef.bg. Аз сега се пълня пластификатора. Стойката за боядисване. Нарочно ви ги покажам, защото е много удобно и всичко го има в сайта. Разбъркваме го, защото частиците да се разбъркат вътре в кутията. И сипваме. Ще го сипя всичкото, то е около 300 грама някъде, защото после ако остане, може да се върне. Пръскаме две ръце, лекички, слагаме маска задължително. И като казах маска, тук е момента да направя още една реклама. Ще ви кажа защо, защото всичко, което продаваме в сайта е хубаво и е качествено. И аз работя с същата маска, която цялата ще ви предложа. Тази е на 3M и е от някъде около 6-7 месеца. Нов модел е. Сега ще ви обясня защо е малко по-скъпа, но е много по-хубава. Идва си така комплектовката. Ето, чисто нова. И е на бърза връзка. Штрак-штрак. С ластици. Всяка една част се продава като отделен консуматив. Така че може да не се притеснявате да си поръчате. Сега ще ви покажа предимството на тази и минусите на старата маска. Ако сте професионални бояджии, е много по-хубаво. Защо? Защото филтрите, ще ви покажа на моята. Филтрите, първо, че има за издишане от две места, отдолу и отпред, а за вдишване има отпред и отзад. Докато на стария модел въздуха само входящия влиза от тук. От тук няма. И каква е разликата? Ето е разликата. Едното взима толкова, другото взима двойно. И тези филтри така се штракат и се махат и много често се чупят кръчетата. Докато на тази маска само натискаме копчето и изваждаме филтър. Ето. Това нещо се продава отделно, кутийката се продава отделно и филтрите се продават отделно. Мисля, че добро ревю направя. За да не ме е срам и да се крия по някакъв начин, тук имам петна. Получават се от нерви, ходех на 4 доктора, никой не може да ми каже какво е. И да си го кажа, поне да не се чудите или някакви коментари да ми давате. Мъжи се с това, мъжи се с това, не става. А и не искам да експериментирам, защото моят случай е различен, не ми опадва само косата, а се подува. Но това вас не ви интересува, но искам просто да го споделя. Да не си слагам шапка. Телефона ми звъни. Ало, няма да дига. Айде, почваме. Най-гадното нещо е да лепя спойлери, колкото и лесно да изглежда. Много е гадно, защото е много тънък в момента. И аз как го лепя? Ти го дръж, бе, човек! Хайде бе, залепяй го! Да. Между другото стана от първия път. Да, бе. Еси, че сте по-груз. А? Еси, че сте по-груз. Днес е денят, който завършихме BMW-то, по-точно не аз, а човека, който държи камерата го завърши. Сега ще ви покажем накратко какво сме правили, той ще ви обикаля с камерата, аз ще ви говоря. Бронята е M-Technic, която пасва почти без проблеми.
почти без проблеми, защото имахме малко и затруднения. Все пак знаете, такива части като се слагат не винаги пасват, затова ви съветвам още веднъж. Напасвайте ги предварително, след това боядисвайте. Вече всичко си е паснало, луфтове, фуги, халогени си светят, решетки са наместени, капачки, праскалки, всичко си работи. Нови бъвреци от Best Auto с промокод NONCHEFBEST за 6,44%. По този начин, когато ми използвате промокода, ме подкрепяте мен и канала. Капаци на огледалата. Тук огледалата бяха, знаете, на BMW-та как се лющи. Ушкурени са и се пръснати с структура. Праговете са М-кови. Задната броня пак е М с един накрайник, който е с дифузиора, който е от едната страна. Човека иска да си оригинално, аз го посъветвах така. Имахме проблем с задната броня. Задната броня, която взехме, датчиците бяха по-големи дупките и се наложи да ни дадат друга броня, която ние продупчихме за парктрониците. Съответно вече са монтирани. И спойлерче на багажника. Те са там сигурно 30-40 модела, тези спойлери. Те само спойлери са мислили за това BMW. Вече е монтирано. Нещо не ми харесва, нещо ми големее този спойлер, но важното е собственика на BMW да го харесва. Понеже сега броните са по-свежи от автомобила, ще го закара да го пастират някъде. Може би ще го закара при Autodetailing, който пастира, пере и така нататък. Те са две момчета, Сашко и Марин, те са където ми правиха школата. След това вече ще си кара щастливо колата. Гумите и джантите са в багажника, вижте само каква хубава джанта. Човека искаше да се бои са черни, аз го отказах, защото джантата е уникална. На тази черна кола, с тази сива джанта, на тази хубава маса ще се пие до зори. Така, аз затварям BMW-то и отивам да пия, защото съм пияница. Базикна се, не пия охо. И това е. Бъдете живи и здрави. Благодаря ви. Благодаря на фирма Карко, че подкрепя канала. Там може да си купите авточасти, проверени, с доказано качество. Карко имат и физически магазин в София, така че пишете Карко в Google, отидете директно там и скупувате автомобили. Ако си продавате автомобила, Карко са хора. Това е. Бъдете живи и здрави и до следващия път.